Доста хора, аз съм Виктор и днеска с моя приятел Драго ще играем чалендж, ще правим чалендж по-точно. И нали, неговия канал ще го има, да, Драгомир Борисов, и ако не забравя, ще сложа линк в описанието за неговия канал. Нали? И моя канал е Виктор Пенчев. Абонирайте се за нас двамата, нали, за нас двамата, и харесайте клиповете. Стана един проблем с Виктор телефона, да. И зато аз сега съм го спрял моя таблет на пауза и обяснил съм какво там и зато. И да започваме. Вътре са 16 чапи бънята, мамка. Ето ги, не. Оправихме проблема. Говоря на бигета. И аре, камък, ножица, хартия, ти ще го сложа. Камък, ножица, хартия, кучела, пътене, кия, раз, два, три. Играта започни! Аре, аз съм първи. Така. Чапи бъни. Чай за бреканеш. Така ще го слагаш така. Чапи бъни. Чапи бъни. Спри малко. Драго, отиде за малко вода и сега ще дойдем. Чапи бъни, бахти. Там е шеп, нали? Там е шеп. Какво ще не виждам? Чашата ти тук ли? Къде остави? Аз чаша нямам. Но ти дадох. Така не ти дадох. Там бях я оставил. Къде я остави? Какво става? Снимка остави по-трудно. Къде сложих чашата аз? Прибрал се някъде, сега ще улиеш навсякъде. Стига такова. Малък проблем става тук с Драго. Малко ще почакате. Чапи бъни. Пак го казвам. И аз. Чапи бъни. Ти имаш едно бомбонче, аз имам две. Тъй ли? Чай да махна да разлия, защото миналия път разлях цялото пепси върху дистанцията. Майко мила. Чапи бъни. Чапи бъни. Чапи бъни. Чапи бъни. Няма значение кое е. Няма да стигнат според мен, ама... Трябва да вземем два пакета. Чапи бъни. Чапи бъни. Влез вътре, майката. Чапи бъни. Чапи бъни. Чапи бъни. Чапи бъни. Ето вижте колко е кочен. Моето е 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, той победи. 9! Ей! Път аз победих, сега този път аз. Но не стигнаха чапи бънитата. Да, иначе аз още можех да побера, обаче... И аз още двете. Ау! Да. Беше хубаво, де. Може да има още такива чалендж, обаче подобни. Абе, вчера гледах на Матили Пеши. Казват въпроси
И ако отговорят грешно правилно, викат Чопи Бойня. В смисъл с такива чудеса вътре ли? Искам да кажа, единия задава въпрос, те ще напълнят Чопи Бойното. Ето е опаковката, даже малко бяха, 16. Така да пред камерите. Така. Даже утре, Драго, искаш ли да направим обаче с 2 пакета или друго да направим? С въпроси, ако искаш. Става. Може да снимаме днеска с Драго клипове на Майнкрафт. Ако намерим приложение за снимане, нали? И... Мога би занима, ама... И да, хора, аз бях Виктор Пенчев, той беше Драго. Какво? Че си ги изяди, ли? Да, какво да ги правя? Да ги фърлям. На Драгомир Борисов и ще има още чаленджи и... Как ще го спа? И ако имаме, нали, това, ако намерим приложение за снимане на телефона, ще играем Майнкрафт и да. И абонирайте се за нас и харесайте клиповете. Надявам се да сме се видяли всичките, защото снимаме на 2 телефона. Да. И така. Радох ги! Аз моите сега ще си ги изям обаче. Нали, На мен вече мога да боля стомаха от тях. Казурите. Не знам кой няма да заболи стомаха, ама... Окей, хора, аре, чао и... Ще му дам линка долу в описанието. Да, и аз ще дам на Драго линка в описанието. Към неговия. В описанието. И чао!